На днешното си заседание Общинския съвет в Русе гласува предложение, с което бяха увеличени месечните възнаграждения на кметовете в общината. Русенският градоначалник ще взема 2100 лева, а кметовете на населени места ще получават от 800 лева в Долно Обланово до 1150 лева в Мартен. По време на дебатите в зала Марията Волф представи декларация, с която призова всички общински съветници да се откажат от една своя месечна заплата, която да бъде предоставена на програмата Помощ в дома. Всеки един общински съветник самостоятелно и доброволно да се откаже от първата си заплата в полза на звеното за услуги в домашна среда, тъй като финансирането на тази програма е приключило към 31 октомври. Касае се за 56 души в изключително тежко състояние, тежко болни или самотно живеещи възрастни хора. Финансиране по тази програма се очаква едва от началото на март, т.е. тези хора остават без всякаква помощ, те не могат сами да се придвижват и да извършват никакви самостоятелни действия. Разговарях с госпожа Личева, която ми каза, че всъщност бюджета едномесечния за да функционира тази програма е 10 000 лева. Ако всеки общински съветник дари едната си заплата, това означава, че ние ще съберем 30 000 лева, които са напълно достатъчни от декември до март месец тази програма да продължи да функционира. Стана ясно обаче, че Общинският съвет има определени граници, в които може да действа спрямо подобни проекти, които са финансирани по оперативна програма. На днешната сесия общинските съветници гласуваха местния парламент в Русе да има петима заместник-председатели, по един от ГЕРБ, ВМРО, Реформаторски блок, Атака и АБВ.